Айде, стига, бе. Една след друга ли? Какво правят тия риби? Ето. Баси рибата. Браво, тате. Баси. Браво, куче. Тати, баси голямия, никога не сме фастали. Браво, тате. Тати, какъв е той голям? Браво на вас. Тати, Той си показва, че е голям. О, колко е красив и бял. дай и висопастката. Тати, това саран е малък. Бъде Среден. красавец. Много е красив. Я го дигнете. Браво на момчетата. Браво. Браво. Гледай да не го изпуснеш, да не го нараниш. Браво. Айде да го пусне момчето. Аз се извиня, се закрите долу.